уникално място с уникален фестивал. Фестивал, в който стават неповторими срещи, чуват се страхотни концерти. Град, който има невероятна архитектура, едни традиции, които, ако искате, по Дунава са се смъквали надолу, да са стигнали до град Русе и са дали един страхотен отпечатък на този град. Още като съвсем младеж в музикалното училище започнах да идвам, да ме каня да идвам и да свира с Русенска филхармония, след това и на фестивала съвсем редовно, което ме прави безкрайно щастлив. Човек се връща на едно място, когато е изпитал радостта от общуване, радостта от срещи, от изживяни моменти. И в годините започва да се изгражда един такъв ритъм на взаимоотношения, че ти си петименно отново да дойде месец март и отново да дойдеш тук. И си също страшно много щастлив, когато не само март месец може да бъде причината да си в град Русе. Сега, разбира се, много български градове заявяват желанието си да станат европейска столица на културата. Всеки от тези градове има огромното желание да сполучи. Някак си бих бил безкрайно много щастлив и радостен, ако това бъде тук в Русе, поради причините вече, които аз ги изброих, поради това, че в града съществува една малко по-друга атмосфера, има една друга култура, има една друга култура на взаимоотношения. И този фестивал даде такъв огромен тласък и вдигна едно друго ниво на съжителстване, на общуване, пак ще говоря, защото ние хората общуваме. И не виждам причина град Русе да не бъде удостоен с тази чест, бих казал.